И така. Страх ме не от човек, който опитал 10 000 различни ритмика, от този, който е повторил един ритмик 10 000 пъти. Няма по-добро описание за следващите ми гости, които вече се хилят много сладко, от това на Брус Ли. 7 сребърни, 4 бронзови медала и 2 купи в отборна надпревара за България. Това завоюваха най-малките състезатели на страната на световното първенство в Кишинев, Молдова, по Шотокан карате. Техният треньор пък стана вице-световен шампион. Мои гости са Иво Мокански, треньор и състезател, Дейвид Антонов, София Варгулева и Василена Генчева, които тук някакви медали са ми донесли. Е, тая купа е на Дейвид, аз си ти я връщам. Много сте готини дечица. Си. На колко години сте, да ми кажете? Аз съм на 9. Аз съм на 11. Аз съм на 12. И голяма работа сте сега, колкото сте шампион. Много ли ви тормози? Не. Не. Вие как му казвате? Сенсей. А, добре. Чакай, че и аз сега се респектирах. Иво, как ги произведе? Това не са ти единствените шампиони, да? Не, не са. Те са общо 7 човека в момента от моя клуб. Тук по-скоро не говориме, нали, за клубно ниво, говориме, че те представиха България на това световно първенство в по-разширения национален отбор. Защото кан карате, ами с много труд. Те знаят какво им коства. Какво ви коства? Дейвид? Усилие, много тренировки. Колко много? Ми... На ден по колко време или през ден, колко често? В седмицата имаме 4 тренировки, понеделник, сряда и петък и неделя за състезанията. Иначе отделно, например, аз си правя лицеви, коремни. Вкъщи, като си се прибереш. Да. София, ти как избра да се занимаваш с карате, да тренираш? Мама и тата ли те насочиха или сами? Не. Ами, аз исках да тренирам нещо бойно, защото ми беше много интересно. После... Бойно? Да. Пети клас. После... Биеш ли ги момчетата в класа? Биеш ги? После исках да проуча малко този спорт. Хареса ми, записах се и вече ходя на всяка тренировка с удоволствие. А не ви, Василена, на тебе не ти ли става понякога много трудно? Ейде сега от училище пак на тренировка, там ще се потъша, се мъча, после съм изморен. Не, не ми харесва ми. Какво ти харесва? Ми, тренировките и състезанията. Не е ли много суров с вас понякога? Не ви ли идва в повече дисциплината? Ми, понякога да. Обаче? Обаче понякога не. А как се почувства, като си вземе медала, я ми кажи? Ми... Хареса ми. Абе, хареса ти. Харесва ти сладолет. ще ти го обясна. Така аз никога не съм побеждавала в нищо. Никога не съм била нито номер едно, нито номер две, нито каквото и да е. Не съм участвала в състезания. Изобщо ми е непознато чувството. Какво е да се бориш за нещо и да победиш и да си го вземеш. Можеш ли малко да ми го преведеш така, малко да се докосна до твоя успех, искам? Ми, чувството е... Се носи навърха. Навърха. Капитан планета. Ето сега ме критикува, че литературни въпроси им задавам на децата. Вие ме разбирате според мен повече от добре. Ми, да. Кога започнахте да тренирате? Ето, питам. Кога? Дейвид? Еми, от малък още исках да се запиша на нещо изобщо да тренирам. На 6 години започнах с каратето. По-късно се записах и на други спортове, но не ми харесаха чак толкова, колкото каратето. Какво, с какво каратето те спечели? Еми, някак си много повече ми харесва. От кое и с какво? Примерно, бокс опитвал ли си? Еми, не точно. А какво си опитвал преди? Например, лека атлетика, там просто е различно чувството, когато тренираш и... Абе, Иво нещо ви омагиосва, той сега ще ми каже с какво. София, кажи ми ти от кога. Така, ами... бойно, моето момиче. Аз тренирам от 9 годишна и когато се записах на карате, беше... всяка тренировка ми беше много приятна. Макар да има стегната дисциплина, това е едно от нещата, на които те учи каратето. Заедно с издръжливостта и с много други неща.
И това много ми харесва. Не искаш да станеш манекенка, например? Не. Много ти благодаря за тази отговор. Иво, как ги умайваш тези дечица, така че да... Те са влюбени в това, което правят. Да, ами на първо място те казаха този... На първо място това е бойно изкуство, защото на първо място е бойно изкуство, на второ е спорт. Учи на дисциплина, на постоянство, на отговорност. Но аз за мен лично в годините, в които се занимавам с това, съм открил, че успоредно с всичките тези неща трябва да бъдеш и приятел с тях. И те самите могат да кажат... Как ги съчетаваш респект с тренировка? Абсолютно. И те знаят границата, къде се намира. Преди, след тренировка сме приятели, по време на тренировка аз съм треньора, те са трениращите, уважават ме, слушат ме и се раздават и поради тази причина се постигат тези успехи, иначе няма как да стане. Какво е приятел, Василена? Какво намираш в лицето на Иво, освен треньор, строг? Приятел... Добър човек. Споделяш ли си с него? Как се чувстваш в неговата компания? Добре. Добре, аз продължавам с въпросите от лексикона за възрастни явно. Трябва да кажем, че и златните медали на това първенство също са на България. И тук искам да те питам, защо след като ние сме една страна, която няма особено големи традиции в това отношение, как успявате да постигнете този успех с нашите деца и с възрастните? Откъде идват? Ние сме много надарен народ на тема спорт. Не само, но основно. Да, то където и да отидем, нещо се случва. Абсолютно. И просто много с респект ни гледат. Другите държави, да, мъжете и жените на България също взеха златото, което е много радостен факт. И просто всичко е много, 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 много години труд, пот. И може би това съм забелязал не само в нашия спорт, че колкото си по-трудни условията за подготовка, толкова повече те изграждат. Имам предвид, че в България, знаете, като цяло спортните бази, нали, за какво става дума и как, с какви средства се разполага за подготовка. Съпротивлението е много по-голямо, отколкото в други по-развити страни. Това е ясно. Да, но пък това може би ни прави силни. Повече мотивира. Да. Добре, вие искате ли още медали? Имате ли други? Да. Да. Какви медали имат? Василена, колко? 43. Имаш 43 медала? Да. И си на колко години? На 9. Браво. София, ти колко? Аз не съм сигурна точно колко имам, но знам, че имам още най-различни златни, сребърни. А, златни е така някакво. Да. Дейвид? Аз спрях да ги броя след 20-я. Има златни, сребърни, бронзови, всичко по-малко. Много се гордея за вас. Можете ли да ми покажете нещо бързо? Кой? София, искаш ли ти, като няма да ставаш манекенка така или иначе, само да станеш и да ми покажеш? Което аз никога няма да мога. Съм бонко митето. Ами да. Айде. И двете. И двете? Да. Добре. Ей така, тук както сте, нали може? А къде? А колко място ви трябва? Малко. Не може ли? Гордо. Назад. Така, колегите ще ни се карат, обаче после ще се ги простим. Айде. И ще се сдобрим. Готово? Селенче първо. Да. Джордан, Чудан, Май Гери, Ус. Много ви благодаря, прекрасни сте. Покумето. И аз да направя така. Много се гордея с вас. За какво си мечтаете, ми кажете? Дейвид, ти какво искаш да постигнеш аз... в този живот? Голям. В спорта искам винаги да съм на първо място в всяка следваща категория, която следва да отида. И както се казва, винаги да си държа първото място. София? Ами, аз искам да взема златен медал от световно първенство, да стана добър каратист,
още по-добър. И извън спорта искам някой ден да отида в космоса. Василена? Аз искам на състезанията да побеждавам и все така напред да постигам златни медали. Респект, дечица, и към теб, Иво. Благодаря. Страхотни поздравления. Уважаеми зрители, толкова от социална мрежа за днес. Утре ще си говорим за ревността и зависимостта от социалните мрежи. Само в социална мрежа от 15:30 следват новините с Габриела Николова. Приятен ден!